Come on! Когато пред блока изляза, определям следващата генгста фаза. Моят човек се задава в този момент и с него ще представим този комплект. В следващия момент някаква кола бипна и шофьора отвътре ни викна: качвайте се веднага, този път сделката е голяма. Отново ще се наложи да хвана патлака, хичне ми пупка за наркота пака. Стажохме от кофа въоръжени, пухте ме на помощ на онези кретени. Тази сделка коварна е много гадна, скъмените от пишмана. Ще копелето, защото припадна. Фейса стреля по вратата, аз съм на охраната с духата по главата. Тръгнахме нагоре по стъпалата, с ръбници смъкнахме вратата. В този момент погледнахме копелето право в очите, по дяволите ще му вземе парите. На леглото седяха две мацки, които излъчваха странни ласки. В момента нямаше време за забавления, трябваше бързо да прилагаме своите умения. Тази сделка коварна е много гадна, скъмените от пишмана. Ще копелето, защото припадна.